Здравейте, колеги! Искам да споделя, че за мен беше изключително важно една от първите срещи официални в Министерски съвет да бъде точно с хората, които в последните години са тези, които не чува, тези хора, на които гласът не се чува. Младите хора, които не гласуват, които се чувстват отчуждени от гражданския процес, които в последните месеци и дни проявиха своята гражданска активност и посочиха нещата, с които не са съгласни. Разговорът беше много добър. Това, което видяхме, е, че тези хора имат надежда, но имат и много високи очаквания. Понякога тези очаквания са много прости. Аз мога да ги формулирам в две точки. Първо, спазване на закона. Едно много просто условие. И второ, спазване на обществения договор. Чуването на гласа на хората и техните очаквания, доверието между институциите. Обсъдихме много теми, гледаме в много посоки заедно и начертахме конкретни мерки, които ще предприемем. Затова сега ще дам думата на тях да обяснят за техните виждания, очаквания от правителството. Здравейте, казвам се Андрей Димитров и съм председател на Сдружение Ред. На първо място искам да благодаря на министър-председателя господин Андрей Гюров за възможността да бъдем тук и да проведем реален диалог, с който да начертаем конкретни мерки за подобряването на благосостоянието на България. В срещата акцентирахме върху няколко основни проблема. На първо място управляващите на 11 декември подадоха оставка от изпълнителната власт, но всъщност структурите навсякъде в администрацията остават техни. Заради това акцентирахме върху професионалното ръководство на МВР, тъй като за да имат честни избори е необходима промяна там. От друга страна, засегнахме темата с младежта и спорта, защото критичното състояние в тази сфера има реален резултат и върху днешните събития. На първо място младежта. Свободното време, което остава от тях и липсата на реална визия на България за това как и какво да предприеме спрямо младите хора, липсва. Това е процес и изпитание, което следи пред служебното правителство да постави основите и фундаментите за развитие на младите хора. От друга страна, спорта. Федерациите са пробити с множество скандали. Както забелязваме всички, проблемите са много, а съмненията за корупция са навсякъде в обществото. Очакваме и реални действия там. Оптимизъм за служебното правителство, защото диалогът, който бе проведен днес, е първа стъпка към връщане на доверието в институциите. Усещането за справедливостта в България е сведена до критични нива. Надявам се, че чрез диалог и работа между младите хора, които излязохме на площадите в края на 2025 година и Министерски съвет, ще върнем доверието и ще поставим основите за развиващо се българско общество. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Александър Танев и съм създател на Обединението студенти против мафията. Изключително сме благодарни на уважаемия министър-председател Андрей Гюров за проведената среща. По време на срещата подчертах, че ясно зададен приоритет нашата среща беше първа, дори преди тази среща с Централната избирателна комисия. Аз възприемам този жест като протегната ръка от страна на властта. Тази власт, срещу която се наложи да протестираме в края на 2025 година, тази власт, която подаде оставка, и най-накрая дойде момента властта да чуе исканото на гражданите, да протегне ръка и от тук нататък да вървим заедно. По време на срещата ние споменахме нашите приоритети. Те са консистентни. Това е разрешаването на кризата в съдебната власт, назначаване на един легитимен и законен изпълняващ функцията главен прокурор, действия в посока на
разрешаване на кризата с институциите, които работят извън установените от закона мандации и разбира се най-важното, основната цел на това служебното правителство, а именно провеждане на едни честни и прозрачни избори. За да бъдат проведени те, държавата, дори в краткия хоризонт на служебното правителство, трябва да върне доверие на гражданите в институциите. Аз мисля, че тази среща е едно добро начало на този процес. Благодаря ви. Здравейте! Искам да благодаря на господин министър-председателя Андрей Гюров за тази среща. Аз съм Василена Димитрова и съм част от инициативния комитет Бъдеще в България, или както сме по-известни младите лекари, които протестирахме толкова време миналата година. За нас тази среща беше много съществена, тъй като известно време в нашите протести ние не срещахме диалога, който имахме нужда от институциите. И днес това се доказа, че с диалог нещата могат да бъдат променени. Ние начертахме път и за Министерство на здравеопазването какво може да се промени в краткия срок, в който ще е начел министър доцент доктор Михаил Колийски. Ние имаме ясни предложения и промени, които могат да се случат и в рамките на служебното правителство, които да дадат ясен знак на медицинските специалисти, че всъщност смисъл има и да останат в България е техния избор и е правилния избор. Всички тук студенти имаме кауза, различни каузи, но важното е, че от тази среща ние се обединихме около най-същественото, което трябва да се случи от служебното правителство, и то е честните избори, за които ние ще имаме ясна кампания, която ще проведем заедно с съдействието на Министерски съвет и промяната в съдебната власт. Това са нещата, които ние очакваме да се случат. Благодаря ви. Здравейте на всички, казвам се Ивайло Маджаров, аз съм председател на Сдружение Активни политики. Ние работим за повишаването на гражданската ангажираност и осведоменост, когато става дума за граждански права и гласуване. Срещата беше изключително ползотворна и аз съм благодарен на господин Гюров, че ни даде възможност да обсъдим потенциални възможности как да намалим дистанцията между гражданите и институциите с цел повишаване на гражданската активност и гласоподаватели на следващите избори. Това, което е важно да отбележим, е, че следващите избори могат да са най-важните за България и се отваря един хоризонт да повишим избирателната активност от 40% с 50%, защо не и с повече проценти. Да включим повече хора в представителството и те да бъдат сигурни, че са представени в Народното събрание и след това в Министерски съвет. За нас е изключително важно всеки един човек да се чувства част от управлението на своята собствена държава и се надяваме тази среща да бъде само началото на последващи такива и добър пример за всяко следващо правителство. Благодаря. Благодаря. Както виждате, наистина вдъхновяващ разговор с младите хора на България. Гледаме в една посока и се надяваме занапред този диалог да не прекъсва. Много им благодаря за отделеното време и това ще продължи и занапред. Сега за въпроси към Господин вас. Гюров, здравейте, Мия Димитрова, Здравейте. Нова телевизия. Защо приехте оставката на Сотир Цицелков? Вие бяхте ли уведомен за тези казуси, които могат да възникнат около неговото име, когато го избирахте, и кога ще посочите нов вице-премиер? Първо да кажа, че честните избори са наистина кауза. Те са кауза по-голяма от всеки един от нас, от всеки министър, от всяко правителство. И ние стоим зад тази кауза. Когато поканих Стоил Цицелков за вице-премиер за честни избори, аз разчитах на неговата експертиза и опита, който той има в провеждане на изборите, както и в наблюдение на избори в много други държави. Аз не разполагам със съдебен регистър, не мога да проверявам неща, които министъра на вътрешните работи може да направи, но аз се доверих, че всеки, който влиза в този кабинет, идва с чиста съвест. И днес поемам отговорност за този избор.
Аз виждам как хората атакуват господин Цицелков. Никой не го атакува за неговата липса на опит. Ясно е на къде е насочена атаката. Тя е насочена към кабинета и към това да можем да проведем едни честни избори. Но за нас има нещо много по-важно от политическата битка и по-важно от това, кой ще извлече някакви краткосрочни дивиденти от този акт. След разговор с Стоил решихме, че това е едно правилно решение, за да можем да защитим гласа на хората и за да защитим доверието в усилията на правителството да създаде условия за провеждане на едни честни избори. Аз му благодаря наистина за готовността и отговорността. Аз изразих и вчера своята благодарност към всеки един от министрите, които поеха тази тежка отговорност, не лека задача, с ясното съзнание, че ще бъдат поставени пред много високи очаквания, които по-скоро отговарят на 2 мандата, а не на 2 месеца. Така че неговата готовност и решимостта, с която той влезе в този процес, бяха изключително важни за мен и аз му благодаря за това. Но в крайна сметка нашата отговорност е към изборите и към създаване и поддържане на доверието на гражданите в провеждането на едни честни избори. Затова младите хора, които досега не са били активни, да видят смисъл да гласуват, да видят хоризонт за себе си и надежда, че нещата ще се случват по правилния начин. Ние ще продължим, ще работим за честни избори и ще ви уведомя скоро какви ще бъдат решенията вътре в правителството в тази посока. Благодаря. Господин Гюров, Българската национална телевизия, да разбираме ли, че този пост на вице-премиер се запазва за честни избори? Кога очакваме да посочите и малко той се запазва този пост? И всъщност някой предложи ли ви господин Цицелков или е изцяло ваше решение неговото назначение? Както казах, това беше мое решение и отговорност. Аз съм провел разговори с всички министри от кабинета на базата на тяхната експертиза и готовност да работят за целите, които сме си поставили. Господин Цицелков беше наистина правилният човек за тази задача. Ако си спомняте, аз казах, че не очаквам кредит на доверие и не очаквам 100 дни. Това, което очаквам, беше да ни съдите по нашата работа. За съжаление, господин Цицелков не получи възможността да докаже своята експертиза в работата и в действията си. От тази гледна точка наистина му благодаря и поемам отговорността за своя избор. Щом признавате, че господин Цицелков е ваше лично назначение, не смятате ли, че е разумно и вие да си подадете оставката, след като такъв непроверен кадър е назначен? Още веднъж да подчертая, че няма никакви проблеми с декларацията, подадена от господин Цицелков. Това са неща, които са случили назад във времето. Аз няма да влизам в подробностите около тези събития, но в момента, в който той поел тази отговорност, той е бил изцяло в своите правомощия да може да свърши работа и да използва своята експертиза за задачата на провеждане на честни избори. Знаете ли какво представляват 55 грама марихуана и според вас това за лична цел ли е или за продажба? Други въпроси, ако обичате. Здравейте, Златина се казвам, аз работя в Дневник. Казахте току-що, това са неща, които са случили в миналото. Означава ли, че потвърждавате данните на Има такъв народ и до каква степен е първият ми въпрос? Вторият ми въпрос е към младите хора зад вас. Кой от вас ще влезе в кандидат депутатските листи? Благодаря. Благодаря за чудесния въпрос. На първата част ще отговоря, после ще дам думата на младите хора. Извинявай, Златина, може ли? Въпросът беше, когато казахте преди малко, това са неща от миналото, потвърждавате косвено данните, изнесени от Има такъв народ, ако да, до каква степен? Нямам такава информация, нямам достъп до такива данни. Това, което виждам, са публичната информация. Ние сме го обсъдили с господин Цицелков и нямам съмнение в неговия интегритет. Благодаря. Аз ще си позволя да отговоря на вашия въпрос относно влизането на тези млади хора зад мен в политиката. Първо да подчертая, че И за вас, ако обичате, и за вас, и към вас важи въпрос. Да, и към мен, разбира се също. Отговарям и за себе си, и за тях. Искам с нашите действия, като млади представители на гражданското общество, ние да покажем, че за да предприемаш подобни стъпки, които предприехме ние,
Не е задължително самоцел да влезеш в листи или да вземеш едно депутатско място. Това се нарича граждански активизъм. Това се нарича гражданското самосъзнание за това, че всеки гражданин на България е задължен да предприема и да упражнява граждански права, за да постига някаква промяна в своята държава. И в този смисъл искам твърдо да заявя: никой от тук присъстващите млади хора няма да влизат в листи, защото самоцелта не е да станеш депутат и да получиш власт. Целта е ние, като патриоти на Република България, да направим нашата държава едно по-добро и хубаво място за живеене. Да утвърдим една демокрация и да покажем, че всеки един от нас има възможността да влияе върху властта в България.